Здравейте! В днешния видеоклип искам да ви покажа как да сменим термопастата, да отворим и да почистим лаптоп HP 840G5. Това е лаптопа. Лаптопа е сравнително нов модел, сравнително запазен. Термопастата му е била сменена преди не повече от 4-5 месеца, но собственика му подозира, че термопастата му е сменена или с некачествена такава, или няма хубав контакт. Твърде бързо загрява лаптопа, сваля температурата и пак загрява твърде бързо, което значи, че лаптопа е шумен, защото вентилатора ту работи на 100% и спира, пак започва на 100%, пак спира. Охлажда, спира. И собственик просто иска да сме сигурни, че всичко е наред и да му подменим термопастата отново. За целта ще са ви нужни подходящ комплект отвърки, алкохол, две клечки за уши и една кърпа. Това е. Нека преминем към разглобяването на лаптопа. Обръщаме на обратната страна. Избираме си подходящ бит на отвърката. За улеснение, това е хитър трик, който искам да ви покажа. За улеснение аз на отвърката съм прикрепил едно магнитче от хард диск. Не работиш хард диск, разглобих, взех магнитчето и така отвърката става магнитна. Тук може да си прикрепите всичките винчета, за да не ги изгубите и да бъдат организирани. В случая при този лаптоп няма да се налага, защото винчетата остават прикрепени към задната част на капака. Може да си помогнете с пластмасов prying tool. Така се маха капака, както казвам, винчетата са закрепени. Те не изпадат, остават постоянно прикрепени. Както и предполагах, виждаме, че лаптопа е сравнително чист отвътре. Не е натрупал прах, не е събрал някакви страшни косми или нещо такова, но просто предполагам, както може да видите, ето веднага един проблем. Не знам дали се вижда на камерата, но реално е доста повдигната самата охладителна плоча. Не прилепва хубаво. Та предполагам, че някой, който не е имал работа в лаптопа, е бил в лаптопа. Нека се опитаме да поправим грешката му. Струва ми се, че е леко огънат ето тук целият охладител, но сега като го отстраним ще видим по-добре вътре. Както виждаме, според мен термопастата не е била равномерно и правилно разнесена, защото чипа няма термопаста почти, а отстрани на чипа има изобилие от термопаста. Не знам точно как са успяли да нанесат по този начин, но ето причината защо лаптопа на човека загрява. Той просто няма, както може да видите, и тук има почти празно петно на средата на охладителя без никаква термопаста. Както и да е, нека се опитаме малко да изправим този охладител. Леко така на ръка. Само вие, да, мисля, че сега ще пасва по-добре. Оставяме го на страна. Нека проверим какво е положението с перката. Ти е окей. Не виждам да има някакви опасни замърсявания или нещо такова по нея. Така че нея може да не я махаме. Докато сме на този етап от лаптопа, кратко овървю. Виждаме къде е разположена батерията му. Двете платки RAM, SSD диска, процесор, видеокарта. Нямаме втори слот за SSD. Може би тук може да сложим малко 2260 формат, но не съм сигурен дали слота го поддържа. Нека преминем към почистването.
трябва да се гледам много от останалото. Трябва да се гледам резултата, замените. Сега правя всичко изписвам. Изключвам капо на сената маска. Изключвам. Така. Това ще слушам с между очи. Напълно в око. Кога да използвам на 80% за око, защото по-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 
И вече смея да кажа, че е перфектно. С сухата част попиваме. И вече имаме един идеално чист процесор и повърхност, върху която да нанесем нова термопаста. Няма, искам да ви прия, сме сложили термопастата, добре ли пасва. Още седи леко повдигнато, което не ми харесва. Нека пробваме да го поправим още малко. Малко по-добре. За целта ще използваме термопаста Arctic MX4 2019 година. От към цена качество за мен това е една от най-добрите пасти. За малко повече пари след нея има Noctua NH1, която е с същите или една идея по-добри термални показатели, но е по-скъпа. И аз почти винаги на всички машини, които обслужвам и ползвам, слагам Arctic MX4. И сме готови да преминем към сглобяването. Виждаме, че вече нямаме също движение по охладителя, след като го поизправихме малко и поправихме нечия грешка. И затваряме капак. Приключили. Обръщаме лаптопа, за да потвърдим, че работи и всичко е наред и сме готови. Лаптопа светва. Имаме бут екран, значи всичко е наред. Благодаря ви, че гледахте. Ако искате да виждате още такъв контент, в който оправям чужди грешки, разглобяваме лаптопи, обслужваме ги и така нататък, моля, ударете един лайк, един сабскрайб на клипа, напишете ми някакъв коментар какво мислите за това, какво бихте искали да видите, дали искате да виждате повече ревюта в канала, дали искате да виждате повече do it yourself неща и общо взето какво мога да подобря за вас. Благодаря ви и това от мен, приятели. До следващия клип.